Здравейте, скъпи приятели на френски език и на канала Френски език с мен Плами. Наближава първи учебен ден стремглаво, буквално след часове. И аз реших да ви запиша едно подкамващо видео. Тази година съм се мотивирала да мотивирам малчуганите, които искат да учат френски. Знам, че не в цялата страна има училища основни, които дават възможност на децата да учат френски език. Затова ми хрумна идеята. Освен, че ще започнем да записваме видеа подходящи за по-малки, които искат да научат френски или да се запознаят с особеностите на френски език, ще ви дам възможност да ми пишете и да се запишете за часове с мен Плами. Ако сте от Варна, часовете могат да са на живо, а ако не сте, може и онлайн. А ако вие имате приятелче, което иска да учи с вас, първите 2 урока по френски език могат да бъдат безплатни за този, който си доведе партньор, приятел в приключенията по френски език. Ако искате да научите повече за тези възможности, моля пишете в коментарите в канала на YouTube или Instagram. Успешна учебна година! Au revoir!